Организаторите на Олимпийските игри в Париж са отказали издаването на над 4300 акредитации поради опасения за сигурността. Основно притеснение е била и заплахата от кибератаки от страна на недоброжелатели, получили акредитации за Олимпиадата. Петър Серафимов, е българин, живеещ и работещ в Париж, който отговаря за организацията на Олимпийските игри в града. Как неговият департамент ще се опази от кибератаките и как върви организацията на мащабното събитие, вижте в репортажа на Ивана Иванов. Петър Серафимов работи в департамент, който организира Олимпийските игри и по-конкретно отговаря за организацията в сградите, в които ще се проведат събитията по игрите. Департаментът, в който работя, е бил обект на такива заплахи и на такива атаки и точно поради тази причина, да речеме, нашите сървъри не са достъпни от чужбина и поради тази причина също и нашата опция за home office е много по-ограничена, отколкото да речем в частния сектор. Не става въпрос само за кражба на данни и такива неща, а става въпрос и за чисто физическа сигурност. В момента имам чувство, че като цяло хората са много наплашени, най-малкото заради войните, които се водят и очакват провокации точно на политическа тема също така. Петър смята, че все още не е ясно как ще премине откриването на Олимпийските игри. Но хора поставяха под въпрос способността на Франция изобщо да проведе такова събитие, тъй като амбициите на правителството бяха много мащабни, най-малкото с на дефилето, което ще бъде за откриването на Олимпийските игри. Никой не може да си представи чисто как това може да бъде организирано и да бъдат елиминирани тотално всякакви заплахи. И дори сега, когато бяха и изборите, пак всички бяха много скептични изобщо, че игрите ще се проведат в инициално зададения формат. Никой не очакваше, че има такова дефиле, където ще е посена и където ще може да се защити сигурността на абсолютно всички. Най-малкото имахме случаи от миналата година, когато до кейовете на Сена, в близост до Айфовата кула, имаше туристи, които бяха наръгани с нож. Впоследствие един я мисля, че загина дори. Но никой не може да си представи как някакво събитие с толкова много хиляди хора може да бъде организирано. Българинът, работещ в Париж, смята, че все още има забавяния около организацията. Поне от лични наблюдения, тъй като имам много приятели, които също и работят по организацията на самите Олимпийски игри, нали, от гледна точка на организационен комитет, ние виждаме, че има забавяния. Знаем го много добре. И знаем, че няма как да бъде добре изпипано до край по някакъв начин. Най-малкото имаше забавяния около строенето на някои обекти. От друга страна, пък сега тъкмо навлизаме в този период една или две седмици преди Олимпиадата, където реално разбираме по какъв начин ще ни се отрази това на живота. Ние виждаме, че всъщност няма дори добра комуникация от властите, които не са обяснили много добре на хората, нали, кога, как, къде могат да преминават. И всъщност не съм и много сигурен доколко и самите органи на реда, които са ангажирани с опазването на реда по време на Олимпийските игри, са в част, тъй като наистина един много голям ресурс е мобилизиран. Само че обикновено са полицаи, които идват не от Париж, ами са мобилизирани от вътрешността на страната. При няколко дена се разхождах из центъра и точно беше първия ден на мерките и никой полицай не можеше да ми обясни аз откъде точно трябва да мина, нито пък кое метро работи и те самите не бяха ориентирани в самия град. Според него местните определят Олимпиадата по-скоро като пречка за работата и начина си на живот, отколкото като положително събитие. Аз принципно нямах въобще никакво намерение да ходя на което и да е от събитията от Олимпийските игри, тъй като това е нещо, което, нали, по някакъв начин афектира живота ми от гледна точка на това, че ще изпитвам доста дискомфорт по време на този месец и половина. Немалко ключови станции на метрото ще бъдат затворени най-малкото. Също има зони, в които ще се ходи единствено с QR код. Да речеме,
ако сме си резервирали маса в даден ресторант или някакво такова място, което се пада в такава зона, ние трябва да си поискаме QR код. Тоест ние зависим също и от разни системи. Да речем, видяхме как как компютрите на Microsoft имаха определени проблеми преди няколко дена. И ние пак ще зависим от нещо такова, нали? Тоест, ако има някакъв проблем или някакъв срив, ние ще се окажем без QR код. И ако трябва да идем на някакво място, нали, много конкретно, може би няма да можем да отидем. Французите много обичат свободата си и това определено ще ги подразни по много форми. Темата за триатлон Сена също е на дневен ред, но установено, че възможността за проливен дъжд във френската столица може да повиши нивата на бактерията Ешерихия коли във водата. Въпреки, че бяха инвестирани над 1 млрд евро, за да бъде реката безопасна за плуване за първи път от 100 години. Във Франция много се говореше за това дали ще има триатлон в Сена. И това може би е другото, което беше по-скоро като любопитно, нали? Тъй като се инвестираха прекалено много пари в това Сена да бъде изчистена и пригодна за къпане. Ето видяхме президентката на региона се изкъпа в кметицата също се изкъпа в Сена, но всичко зависи от метеорологични условия и някак си може би е трудно това нещо да се докаже като нещо позитивно за града пред гражданите, които виждат, че всъщност водата не е точно чиста и водата много зависи от метеорологичните условия, всъщност дали е валяло или не. И когато сме инвестирали толкова много, за да може да се проведе просто едно състезание вътре, също според мен, имайки предвид каква е ситуацията социалната във Франция и всичко, което се случи около изворите и как се говори, нали, всъщност за способността, покупателната способност на французина, не знам по какъв начин те ще убедят хората, че цялото това нещо си е заслужавало.